И докато леда се подготвя за последните две състезателни групи в състезанието при дамите, ние ще видим временната лидерка, олимпийската шампионка от Ванкувър 2010, Юна Ким от Корея. Начало с комбинация троен луд, строен тулуп. Троен флип. Трети от скоковите елементи, двоен аксел. Великолепно изпълнение на Юна Ким на кратката програма при своето завръщане на голямата сцена. Състезанието вече е интересно, след като Юна изигра по този начин кратката си програма и отправи предизвикателство към всички тези, които имат апетити за световната титла. В крайна сметка, още през сезона, когато нейното завръщане стана факт, бе ясно, че тя отново ще бъде фактор на всяко едно състезание, където участва, тъй като нито е отсъствала кой знае колко дълго. Един сезон не е нищо. На всичкото отгоре тя се намира и в прекрасна възраст. На 22 години е в момента Юна Ким, така че всичко зависи от нейното желание да се парзали и най-вече от нейната кондиция. Видимо я намирам в чудесна форма и в крайна сметка всичко това, което владееше като технически елементи, бе показано само в рамките на 2 минути и 50 секунди. По отношение на кондицията ще видим как стоят нещата на волната програма. Далеч по-тежка е в кондиционно отношение, но виждайки лекотата, с която Юна изпълнява скоковете, вярвам, че е напълно подготвена да се пребори за златото. Въпросът е доколко ще бъде поставена под напрежение, най-вече от нейните конкурентки за първото място. Мала Асада
и настоящата световна шампионка Каролина Коснер. На практика ще имаме един силов трибой между три световни шампионки. Юна Ким, Мала Сада и Каролина Коснер. Много пъти сме наблюдавали фигуристи, които са се връщали след едногодишно, двугодишно или по-дълго прекъсване. И в повечето случаи резултатите не са никак добри, но пък има и частни случаи, където резултатите са впечатляващи, като например олимпийската титла от Лилехамер 1994 година на Гордеева и Гринков при спортните двойки след 6 годишно прекъсване. 69-97, близо 70 точки, резултат за Юна Ким. Уверено, Юна повежда във временното класиране.